Волето. Най-лесният удар в тениса. Ако питаш някой, който може да го играе. Казват, че просто трябва да сложиш ракетата и топката сама влизала. При мен топката явно не е получила това съобщение. Всеки път, когато тръгна към мрежата, имам чувството, че влизам в зоната на бедствие. Но днес започва нещо различно. Това е началото на моята мисия. Да се науча да удрям воле. И добре, че е Наско тук, за да ми помогне. Аз сега да един тур помощ. Тук. Идеално. Изглежда добре, обаче трябва да е точно обратно. Ти си стегнат и бързаш, трябва да играеш двойно, без силно напрежение. Идеята е само да контролираш лопта. Да измениш траекторията от там, където да дори. Само да се оставиш ракета и да удариш някакво по-добро. Това е голямо. Дай. Нагоре сваля надолу тока. Малко по-високо от топката и надолу. Още не пак надолу. Трябва да ракетата да е над топката, да може да я свалиш надолу. Защото иначе ти правиш добре и леко отваряш ръка, топката идва високо, после ти махна на следната чек. След това Наско ми накара да сложи лявата ръка зад гръба и да направим така няколко подавания, като аз естествено се опитвах да дигам топката по-нагоре, защото това е един от проблемите, които правя, защото имам чувството, че се ударя в мрежата или не знам какво всъщност си мисля, но в главата ми е, че трябва да я вдигна малко повече, за да е по-добре, но явно не е така. И да, малко повече го разбирам сега. И докато гледате това дрилче, само да ви напомня, че аз се опитвам да стана най-известният тенисист в България, така че ако ви харесва това съдържание и искате да видите как от дърво ставам мръсно про, ме последвайте! Искам да ви предизвикам, според вас какъв е проблема, който правя сега в това разиграване, преди Наско да е казал. Така че коментирайте отдолу и Наско ще каже след малко. Тегнете ръката, камена отива надолу. Така че, ако сте коментирали стегната ръка, ево. Към не. Това. Оле, потеле. Е това. Не. След това споделих на Наско, че ми е трудно да направя волето, когато някой ме забие с силен форхенд и той след това ми обясни всъщност какво трябва да направя. Гледаш ракетата да ти е далече от тялото, защото тя има повече сила. Ако дойде тук е край. Колкото е по-силна, толкова е по-лесно да я обработиш. Ето, я иди назад за малко. После ти ще го направиш. Удрай в мене колкото искаш силно тока. Иди назад. Още. Право на ръка. Това е проблема, това е вашата стръпня. Ето виж го, стоп. Работен. Това. Айде да видим. Браво. Тук на миналата ми задържи, вече ръката ми беше назад. Може да виж после да караме, така вече да вие тук. Назад и вече аз се също колко да ви мога да кажа. Идеята на мрежата. Не да прави няма да стане номер да грешка. Направи какво бях, да свалим още ръка. Да може той да се стрехи ръката, да ти тегнеше. И аз това вече много да се нава. Когато можеш единствено да ги качиш, защото много пара. Виж истата на болета. Това ми е идеята. След това се разминихме, като Наско ми постави цел да се опитвам да връщам топката по-дълбоко. Такива не. Да, вече топката пред. Пак си ръката ти е така. Така. Пред тебе окей. Айде. Дес път топката на топката на айде пак. Не, няма да защо. Защото замахваш и правиш и куле. Не ти трябва. Ще да по-силно да нямаш време. Айде. Меко, спокойно. Това ти е спокойно. Не отваля ръката нагоре, че е без път. Браво. Айде. Така, пред тебе много се близо топ. Много топката на нивото на тяло. Още по-малко да свалиш. Пред тебе е свалиш. Браво. Това ми е. Ай, сега само си ръкета. Не нагоре, ей. Надолу. Надолу. Не,
някаква крачица, нещо. Аз ми показа какво трябва да направя и как трябва да си мърдам постоянно краката, да съм в движение, за да мога да съм готов да се наместя и да ударя топката правилно. Така че, да, сигурно трябва да работя на това. Постоянно работиш крака. Айде, влизай като. Точно така. Влизай. Браво, ай сега, много. Това е нормалията на игра. На мрежа. Ама тя трябва да се... Да. Работиш постоянно, бигаш. Така, бързи, защо да отвори нагоре? Не знам защо го правя. Защото, виж. Лето се стяга ръката и тя прави това. Не стяга. Контролирай си. Бъди си удобно. Само кичетата, няма нужда да стягаш цялата ръка. Да, пак по-добре. По-напред трябва да вземеш топката обаче. Трек в тебе ходи. Още. Браво, пак си много стегнат. Така си много лесно да тук цака. Браво! Ти правиш на обратно неща. Забакваш и спираш. Аз искам или да си спрял, или да я търсиш. Спираш ли? Браво! По-след да си услуга. Няма по-добре отколкото вече. Айде, ей! Да, някой нищо, че ти. Айде сега, иди към топка. Сега долу. Виж как ти измени. Сега, имаш обаче два варианта. Ако топката е висока, това правим. Така, и топката, ако е ниска, това правим. Айде сега ниската да е. Отива впред. Я да ви. Ето. Това ти беше първото поле, в което наистина търсиш топката. И тъй като правя много излишни движения, нас кой ми показва това упражнение, в което движенията са ми ограничени и направихме няколко дрилчета, което наистина много помага, така че ви го препоръчвам, пробайте го. Супер! Ще почна да сваляш топка. Да, много добре. Много. Естествено няма да стане само с един урок, ще трябва още много практика, но мисля, че е добро начало и сега само трябва да надграждам. Благодаря ви, че гледахте, надявам се да ви е харесало, абонирайте се и до следващия път!